Здравейте на всички! Това клипче ще бъде... Абе, какво да ви кажа? Днеска ударих там 40 000 сабскрайбера. Какво казвам, се едно са 10 сабскрайбера. Но... Да, този клип ще го направя, за да ви благодаря. През това време ще гледаме някакво мое демо, някакви такива работи, някакви мои килове. Последно време, тако ще разиграхте някакво време. И да, наистина... Не знам как да започна, защото в принцип не съм правил от много време такива клипове, нали? Преди правих за 7000 сабскрайбера, за 8000, за 9000 и така нататък, но по едно време спрях да правя такива клипчета за сабскрайберите, да. В смисъл за това колко сабскрайбери имам, да, я знам. Наистина, страшно много ви благодаря. Благодаря на всичките 5000, които всъщност все още ме гледат, и на останалите към 30 000, които са ме забравили от преди 3 години, но все пак им благодаря. Като цяло за мен... Това с сабскрайберите не е нещо, което да ми е чак толкова важно, но просто това, че толкова много хора ме следят, толкова много хора са се абонирали, все пак означава нещо. Но за мен повече означава, както знаете, самото комуникиране с вас, коментарите, гледанията, вашите въпроси, всякакви такива неща. Това за мен е цяло по-важно от самият брой на абонатите. Но наистина и това го оценявам и реших най-накрая да направя клипче. Не за друга ми, защото Dark ми каза да направя. Dark също е един от пичовете, с които така от определено време цъкаме CS и така доста се сприятелих с него, с Фолен, с някакви рандом фенове, които всъщност гледат стримовете и също са доста големи пичове. Много им благодаря за подкрепата и на Фолен му благодаря за това, че керива. Да, наистина означава доста за мен това. И не знам какво направя, също нищо специално не съм подготвил. Ако бях си монетизирал клиповете, може би щях да отделя парите от машинема, които са, нали, разбира се, големите пари. Може би щях да направя някакъв гивъвей или нещо такова. Обаче след като вече, естествено, не взимам и стотинка от YouTube, не мисля, че от моите пари мога да... В смисъл, мисля, че мога да си използвам парите за някакви други неща, не ме разбирайте грешно, не ги давам за игри напоследък парите си, в смисъл, ползвам ги за други работи, които мисля, че са ми така малко по-полезни. И нямам много време да снимам клипове, знам, че това сигурно ви дразни, но наистина уча в университет и не е като в даскал. В смисъл, по-сериозно се учи, лекциите понякога са по час и половина, понякога по 3 часа. В четвъртък имам от 1 часа до 9 и половина вечерта лекции. Така че, доста е тегаво, през другите дни трябва да ставам в 5 часа буквално, за да мога отида на лекции. И после съм скапан целия ден, защото нормално като станеш толкова рано да ти е шибано. И да, може би затова няма клипове, не че извинени или нещо такова, също си имам време, но... Не знам, ще снимам клипа, когато имам възможност. Плюс това, едната ми слушалка лявата се преба, това не знам дали е оправдание, но... трябва да си взема нови слушалки, вчера се прецакаха. И не мога да цъкам CS с една слушалка, това е нормално. Но... Да, да я знам. Това е горе-долу, което иска да ви кажа, да ви благодаря. Не, нищо специално всъщност. Не знам какво да кажеш, много пъти съм ви благодарил някой. Ще се повтарям прекалено много. Вие предполагам всичко си знаете. Така че... Не знам. Едва ли имам какво толкова да ви кажа и да ви изненадам с нещо. Единственото, с което мога ви изненадам, може би, че съм пуснал нова песен. Вчера я качих, може да чуете в музикалния ми канал. И това е... Да. Да, я знам. Може би ще има стрим скоро. В смисъл, ще ви кажа. Значи... Утре, понеделник. Значи проблема е, че не мога стримвам в събота, защото събота съм на лекции. Неделя пък ми е деня, в който по принцип излизам навън. Така че, де я знам. От понеделник до петък всички сте на даскал и трябва да стримвам след 7 или 8 часа вечерта. Мисъл, напишете ми в коментарите всъщност кога е най-удобно. Защото някой са първа смяна, някой са втора смяна, откъде я знам. И аз пък съм и на лекции събота, което е тегаво. И някакво... Събота вечерта също мога, предполагам. Неделя вечерта, обаче неделя вечерта вие сте на даска в понеделник повечето от вас. Да, я знам. Някой са още на детска градина. Това ми е едно от готините демота, в които всъщност съм горе-долу във форма. Този One Deek мисля, че беше доста добър. Признавам си го. Той печагата с Skype One. Spike One беше българин и както виждате в коментар аз го
Там долу правят да дразни и да ги садваме общо взето. Вау. Ами, друго ще се сета нещо така до края на клипчето да кажа. Но не знам, аз просто се чува, защото толкова много хора са абонирали и повече дори не гледат клиповете. Да, знам, някакво... Не се абонирайте, ако няма да гледате клипове. Аз това не го разбирам. Не че ми пука дали ще има 1000 гледания повече или 1000 гледания по-малко. Хората, които си ме гледат постоянно и на мен наистина така ме трогва, като гледам, че ми коментират нещата. Обикновените смисъл хората, които от още 2011-та ме гледат, нали, като видят, че ми коментират нещо и супер много ми се стопля душата. Защото тия хора явно 5 години някакво ме следят. И това е супер много време. И знам, че най-вероятно съм се изтъркал доста за тия години, но... И доста съм се променил, между другото. Доста съм се променил, защото може би сега ще ви кажа нещо, стига да изтегля демото, ако не съм го изтеглил вече. Кое беше? Това не ми трябваше. Мисля, че... Ноп, не ми трябваше това. Дъз 2... What? Ноп, не ми трябва това. Имаше едно демо, което да изтегля всъщност. Докато лафя някакви неща. Мисля, че беше едно на Мираж. Да, ето това явно е било. Окей, това ще го изтегля. Това беше добро. Това даже съм го изтеглял, значи направо цялото ще го гледам. Добре, ами всъщност, това не знам, може би съм го казал. Да, в един клип съм го казвал, но повечето от вас може би не са обърнали внимание, защото не съм го казал чак толкова така разширено това нещо. Но като цяло Venom the Doctor, Venom 9.1, това нещо като цяло. Не го свързвайте с Боби. В смисъл, да, това звучи доста така шизофрения, доста, не знам какво аз да го кажа. Но, мисъл, човек, който снима клипове, не е човекът, който е в истинския живот. Поне така е при мен. Не знам при повечето, които снимат, как е. Не знам ако искате да успеете, какво да направите. В смисъл, аз лично бих ви препоръчал да бъдете себе си. Мога да ви обясня защо. Защото аз започнах клиповете не като съм себе си, аз започнах клиповете като персонаж, смисъл. Клиповете ми от 2011-та главно бяха някакви такива идиотски, смисъл, които си псувам, които правя някакви нелепи неща, които не би ги направил в истинския живот, разбирате ли. И после един вид той персонаж израсна в мене и аз някакси се едно се смесих с този персонаж, разбирате ли. И затова в клиповете вече не се представям като здрасти, аз съм Venom или кой си. Просто се представям здрасти всички или здрасти, аз съм Боби или нещо. Защото вече ми писна да съм персонаж някакво. Искам да съм себе си. От една страна някакво ме дразни това, че може би хората са ме харесали заради това, че съм идиот. Но аз, в смисъл, аз съм си идиот по принцип, да, но не съм такъв идиот както в клиповете, в които преди съм снимал. Сега, значи клиповете, които в момента сега и снимам, съм доста повече аз, отколкото клиповете, които съм снимал преди 3 години. Това мога да ви го кажа. И не знам дали е така, защото съм пораснал или просто защото ми е писнал от това, да не съм себе си. Сега гледам, съм повече себе си в клиповете, съм малко по-сериозен. Да, лигавя се наистина така. Това е нещо, което израснало в мен от този персонаж, който създадах през 2010 или 2011. И това не мога да променя. Не съжалявам за това, че така съм започнал. Доста ютубъри има такива. Мисля, PewDiePie, вижте какъв е олигофренд в клиповете. Той е абсолютен нещастник в клиповете. Аз не мога го понасям, разбирате. Ами аз не мога да се понасям и себе си от 2011, като си гледам сега клиповете, разбирате. Но това му е работата. Той така се държи. Някои хора пък просто са скучни. Я знам. Аз не се смятам за скучен, защото постоянно имам какво да кажа. Постоянно имам всяка простотия да изръся, дори когато не съм в персонаж. Така че, я знам. Някои хора не са в персонаж, или някои хора даже са в персонаж, нали, в роля играят и пак са скучни, да, я знам. Но това, че съм стигнал до чак до тук, благодарение на вас, означава, че може би не съм чак толкова скучен. И да, това исках да го кажа, може би да се изясня, защото пишете ми лично съобщение в Facebook, постоянно някакви глупости и не си мислете, че на мен ми е до глупости, когато ми пише някакви лични съобщения. Разбирам шегички, това. Обаче, chill the fuck, like, някакво, chill не те пичове. В истинския живот не се държа така.
и не е нормално в истинския живот някой да, да крещи, да вика и да се прави на олигофрен. Не, в смисъл, понякога, когато се лигавиш, окей, но постоянно, да я знам. От една страна се чувствам гадно, че може би покрай моите клипове са израснали някакви деца идиотчета, но за тези от вас, които не са израснали като деца идиотчета, така се радвам доста. И компютъра ми доста бучи в момента. Им чувствам, че, че просто ще, ще гръмне всичко, разбирате ли. Дори, дори трактора не бучи толкова на село. Остра на работа. И това е, в смисъл, ще изгледаме демото, да ви такъв съм олигофрен. Но... не знам, нищо специално не съм подготвил, наистина. Ако някой иска някакси да ме подкрепи, единственият начин в момента е чрез тениските. Това е единствения интернет вариант, чрез който аз изкарам някакви пари. Между другото, още една стотинка не съм взел също от тениските, защото парите си стоят сайта, аз не съм ги изтеглил. Но, вероятно, ако се съберат, може да ги изтегля и да направя нещо giveaway, това мова. Така че, ако някой иска да ме подкрепи с нещо, тениските са единствения вариант. Макар че не знам всъщност. Имам странното чувство, че Vision Place не ми не са отчели всяка покупка, която сте направили вие, защото доста от покупките, които са в сайта, изпиши, че са отказани, което е много странно. Но да речем, че сте отказали доста тениски или да я знам. В смисъл, абе, не ми се говори много за такива простоти като цяло. Но са някакви допълнителни работи, които съм ги сложил уж за вас да си вземете около. Чак толкова много ви кефят моите простоти и искате нещо да ме подкрепите, да си вземете нещо да ви е готино. Благодаря на Dark, на Том, като на... Всъщност те, главно повечето хора, които си взели тениски, са хората, които всъщност ги познавам, които постоянно са по стримовете и наистина много им благодаря на тях. Тук е момент, в който да благодаря на всички, които така често са в стримовете. На Dark, на Fallen, на Том, като Upjack, X-Vance, няма да го забравя. за малко го забравя. Имаш още някой... Абе, доста хора са, наистина, смисъл. Благодаря на всички от BGC, без които, смисъл, нямаше въобще да въобще да съм тук, смисъл. Ако не беше тази формация преди няколко години, просто... съмнявам се, че повечето от нас щяха да са стигнали някъде. Смисъл, ние... имам чувството, че... че станахме така... успешни, честно казано, силна дума, но станахме така популярни. Може би заради това, че бяхме екип, за това, че бяхме заедно, снимахме заедно клипове. Наистина много благодаря на всеки един от тях. Независимо дали в момента сме в добри или в лоши отношения с когото и да било. Експозив, Влада и Зъза, там другите... Хими, Иво, Fire, Immortal. Абе, схващате се, Шпацията. Наистина, тези хора са хората, които са ми помагали доста. Без експозив е жалък. Ме благодаря на него. Хината май го забравиха, ама и той е готина. Хината е готина. В момента не знам колко кила съм, в момента съм 5-3. Ние още до никъде не сме стигнали в демото, брат. Нямам търпение да си взема нови слушалки. За да мога да цъкам пак CS. Между другото, почнах отново да играя с AWP, както може би сте забелязали на това демо и на предишното. И горе-долу ги хващам с AWP-то. Горе-долу. Мен ми е много странно, защото винаги съм бил в форма да игра с Дигъл, разбирате? В смисъл, дори когато въобще не съм в форма в самата игра, като фана Дигъла просто ги правя хедшотовете. Обаче с AWP-то не е така. Аз имам чувство, че Дигъл изисква много повече точност от AWP-то, защото дори няма скоп Дигъла. Но ми е странно. Така лоу бенгвам, също си бъде някакъв. Не, той е на нинджата. Аз съм го оцелил с нещо. Найс, аз съм бас яки. Но тук в момента игра с Денис. DJ Realmix. Той се пише Punisher в момента в играта. Може би тези от вас, които са хардкор олдскул феновете, го знаят. DJ Realmix. А тук направих голяма грешка. Исках просто да видя дали ще се обърне и да го заколям, но явно не се получи. Уби го. Така.
После мисля, че оставаме едно в едно с този пичага. И както можете да се усетите, не му оставам абсолютно никакъв шанс да вземе рунда. Да, може би... Тук е момента да поговоря малко за CS. Има доста тънкости в CS-а, които всъщност ги научих наскоро. В смисъл, не наскоро, ми бих казал, че наскоро ги усъвършенствах тия работи. Например, ето в момента съм заложил бомбата и съм едно в едно. Какво правиш, когато си заложил си бомбата и си едно в едно? Ми гледаш да спечелиш времето. Не да се биеш с това. В момента виждате къде съм застанал просто. В момента просто съм застанал тук и го чакам да тръгне да дефюза, защото той няма друг вариант. Един вариант е да ме пушне и ако ме пушне, аз просто мога да се върна назад и той да не ме убие, да му загубя времето като цяло. И другия вариант просто да тръгне да дефюза и аз да го убия. И дори да тръгне да фейква, аз просто мога да го шолдър пикна за малко, да видя, че той фейква и той отново ще трябва да ме фейкне, за да мога да го пикна. Като цяло, това много хора не го разбират. Много често съм играл с главно с българи, които не го разбират това. И много е важно в компетитива да знаеш как да разполагаш с времето. В смисъл, когато терористите заложат бомбата, няма какво се губи, няма какво да губиш времето. В смисъл, ти, да речем, заложили са бомбата и на тебе не ти остава много време, ти остават 40 секунди, ако да, 40 секунди вече е по новото. И няма за какво да го губиш това време. Защото, в смисъл, веднъж след като сте си взели позициите като ситита, и сте застанали на правилните места и всеки трябва да влезе от някъде. Просто влизате, няма какво да се бавите. Мятате си гранатите, флашовете и влизате, това е. Защото това е много проблем при тимплея, защото всеки чака първо някой да влезе. Това е при ръшването, това не го разбирам аз. Аз винаги когато ръшваме, винаги съм първи. Аз винаги гледам да правя ентри фраговете. Може би тази игра сте забелязали, винаги с АВП тичам, като съм спаунът. Пиквам мидъл ако мога, пиквам апартмент ако мога, пиквам мейна на АТО ако мога. Това винаги го правя. За мен е много важно да се опитам да правя entry frag. Как ме смокнаха. Доста гадно. Също през стената, като ги гледам, изглежда по-интересно. И да, в смисъл, когато ръшвате като цяло, като отбор, ръшвайте заедно някакво... Да, към да се тъпо нещо направих. Тъпо умрях, исках да съм убил с молотовка, я не знам какво съм искал да правя. Няма смисъл да изчакате един от вашия отбор да тръгне и после вие след него. Той ще умре този човек. Като умре един, всички спират. Не спирайте, бе, майка му да. Нали, това се казва ръж. Или умирате всички заедно, или умират двама-трима и другите двама ги избивате и се опитвате да вземете рунда. И това е на заложена бомба, криеш се, някакви много бейсик неща. Това не го казва човек, който е, кой знае колко голям ранг, това казва човек, който в тази игра в момента е Master Guardian 1. Така че... Аз не мога и даже да дигнам мъга 2, защото постоянно ни пуска срещу хакери на Dust 2. Това съм го забелязал, напоследък адски много хакери има. И главно на Dust 2, но и на други мапове също. И това супер много ме дразни ме. И преди доста време също беше така и сега пак стана. По едно време, нали, когато имаше VacWave, почти нямаше хакери. Повечето бяха смърфове. Но сега наистина има доста хакери. И те дори не се крият, което е много странно. Някакво просто си хакват и си бусват техните акаунти, които са паднали от новата ранкинг система. Което е много тъпо. Меме се едно за ранка, пичове. Трябва се едно, казвам съм го и преди, казвам го и сега и винаги ще го казвам. Ако играете за ранг, не си заслужава въобще да играете играта. Когато играете с някакви ваши приятели и се забавлявате, тогава ще дигнете ранг най-вероятно. И то не защото... не защото имате някакви стратегии. Дори да нямате някакви стратегии, като сте примете някакви приятели. Просто, когато играеш с някакви хора, които ги познаваш, е по-забавно. И смисъл като цяло забравяш за ранковете. Аз отдавна ранковете за мен не са фактор, разбирате ли? И много ме дразни някой ми каже, брат, паднах от Лена на Master Guardian. Ми да, паднал си, защото така е ранки системата и си заслужаваш да си Master Guardian. Както и аз заслужавам да съм Master Guardian, не заслужавам да съм Legendary Eagle в момента, защото Legendary Eagle трябва да са по-висок ранк играчи с по-голям скил, това го разбирам. И аз съм окей с това.
Разбирам да си глобал елит и да си играеш за ранка, си го държиш това, но ти си върто, Силвър, ти си готнова, за какъв ранк ми говориш? Особено като някой в CSGO България ми напише, вижте ме, заслужавам ли си ранка, според мен не трябва да съм Силвър. Ай, пичага, щом си Силвър, какъв може да си, брат? То дори да стреляш много добре. Какво като стреляш много добре? Играта не е само стреляне много добре, играта е много такива тънкости, много такива тънкости. Ти хубаво стреляш добре, ама като заложиш бомбата и като ти дойдат двама ще се стреляш и с тях или ще гледаш да играеш за време, аз това не го разбирам. Е това тук се получи много добре. Дъбъл флаш. Така че мислете много... Аз когато бях пиян на стрима го бях казал, че трябва да се мисли когато си играе. Тук малко ми избяга спрямо. Погледнете как всички са на Б в момента. От ситите. Останаха само двама. Тоя рунд съм с 3 кила всъщност. Което е найс. Ето както виждате в момента аз ги фейквам и нашите могат да спокойно ротират на А. Спечелих им достатъчно време. И да, тук им казах, че последния на Б и те отиват на А, логично е. Също ми е много интересно дали го взеха този рунд или го фелнаха. Да, взимат го. Почти 100% сигурен съм, че го взимат, както гледам къде е целият. Също не видях, взеха ли? Взеха го, да. Добре. Еми това е кой смисъл, което имах да кажа, нали, за благодарението, някакви неща за CS казах, всякакви простоти казах всъщност. Както винаги всякакви простоти казвам в клиповете. Ако имате нещо вие да кажете в коментарите, кажете. Както знаете, чета ги коментарите. Чуйте новата песен, ако искате, ако не искате, каквото искате правете. Между другото, напоследък попаднах на някаква много страшна, много странна страница в Facebook, казва се Disney Girls. Не ме питайте как съм стигнал до тази страница, но просто потърсете Disney Girls, тя е една българска страница, която постат някакви много странни работи, някакви момиченца ги постат. Се разбивам от смях. Има някаква снимка, дето е Бела Торн, дето я гази някаква кола от Need for Speed и тя отдолу е усмихната така и Селена Гомес си казва: о, не, Бела е нещо такова. Просто се разбих от смях. Но е нелепо. Нека цял хумора ми е голяма простотия, като се замисля, ама... Какво се прави? Ето! Тука, между другото! Това много добре, в момента въобще не забелязах колко добре го направихме, обаче вижте, че CT-тата... Вижте чак кога се осъзнаха, че бомбата е на Б. Чак, аз дори не съм спектейтал себе си до сега. О, да, сетих се какво се случва в този рунд, просто забележете нашия олигофренд. Забележете, бомбата съм е заложил, едно в две. Нямам какво да направя, защото в момента вижте как са ми хванали ъглите. И нашия пичага, той си седи в нашата база, той си ротейтва, няма ядове. Ева, пичага, най-лудия си. Загубихме заради тебе този рунд. Шедиз! Ева, който и да си. Скоро очаквайте и нови песни, почнал съм да работя върху една така малко по-сериозна песен. И мисля клип да снимам на нея скоро. Също не знам какви са ви... Аз им чувствам, че съм ви разочаровал с този клип. Защото най-вероятно сте имали някакви очаквания, да, той ще качи някакво супер якото клипче за 40 000 субскрайбъра, някакви специални моменти, някакви такива работи. Ще бъде супер уникалното и супер много ще се кефя. Но явно съм ви разочаровал, ако това сте очаквали, защото съм качил тъп клип на CS, който говори някакви простоти, които са супер малумните. И да. Ето тук, това не го очаквах. Се пробва да ретейкнат сайта и от Palace и от Мейна. И такъв фол чух и той и другия. И тук естествено става Шеди, който този път успя обаче да оправи положението. Ева му оправя на Шедиз. А от нашия отбор има и Руснак естествено, да? Това е нормално.
После мисля, че то бълък го кихвахме тук, защото той е най-слабия нещастник, това причага. Това е просто абсолютно олигофрен този. И не знам защо съществува още. Между другото съм забелязал на CS-а, че като си гледаш демотата, в смисъл, ингейма не можеш да разбереш, нали, позициите на противниците, но като си гледаш демотата и гледаш до... Аз затова си гледам много често демотата, за да разбера как мислят играчите от другия отбор. И това е много полезно, защото като си гледаш демотата съм забелязал, че понякога нещата, които съм си ги мислил ингейм, къде ще са другите играчи и какво ще направят, понякога не е така. Но след като почнах да гледам много от демотата ми, да гледам къде са позиционирани, като пушваме какво става, горе-долу вече, примерно като стане нов 3, не се притеснявам да се опитам да го куша. Ето тук, примерно, това го усрах. Това много го усрах и много съжалявам за това, че го усрах. Тук гранатата я метнах грешно. И тук много голяма глупост направих. А всъщност този рунд ми беше просто в... Този рунд ми беше в кърпа връзан. Забележете как едното сете се опитва да ме фланкне от тук. Просто ако бях взел бомбата, ще го взема рунда, аз съм 100% сигурен. Значи аз реших да се направя на тариката и да спрейна. Е, както виждате, нищо не оцелих. И после топ печай реши ми върне спрей да ми е бе майката. Ето беше много тъпо от моя страна. Ето затова си гледам демото, защото виждам какви грешки правя. И като видя, примерно сега тази грешка съм я видял, виждам къде е бомбата. Ако това ми случи някой друг път в тази ситуация, знам какво да направя. Защото знам, че един ще се опитам. Аз бях сигурен, че един ще се опитаме фланкнат някъде. Дали ще бъде от мидъла, дали ще бъде от китчена. Все от някъде ще да ме фланкне, това беше ясно. Не може и двамата да седат в андърпас, това е много глупаво. И... Примерно е това го научих от гледане на демота. И примерно като сте двама, нормално е да се опитате да го фланкнете или да застанете на някакви позиции, на които да не може да ви убие и двамата наведнъж. Или ако тръгне да си прави едно в едно, веднага да можете да рефрагнете. Това е важно. Това ще ме баха майката, естествено. Къде могат да заложат бомбата нашите пичове, естествено. Вижте, 4 в 4, забележете, CT-тата просто седяха и ни чакаха. Ако това бяха отбор, които можеха всъщност да играят, можеха просто без проблеми да ни вземат. Защото ни толкова време се забавихме с тази бомба, толкова време нищо не правихме, седяхме на супер малумните места. И просто не знам как го взехме този рун всъщност. Просто абсолютен късмет. 20 фрага съм направил. Не е зле. Наистина. Той от другия отбор единия цъка до с този Патрик. Разцъква си пичагата. Така че да, главно за подобряване, не се оплаквайте за ранковете, не ми постите клипчета в CSGO България, защото най-много ще ви напсувам аз, защото аз съм от тия хора, които въобще не им пука дали ще ме махнат от групата или не. Просто ако постите нещо много тъпо, аз ви псувам. Мен не ми пука. Това е тъпо. Как може да кажете, аз съм силвър, но играя като за ле. Не играеш като за ле, бра. Щом си в силвър, не играеш като за ле. Така че гледайте си демотата, играйте с някакви пичове, примейт, някакви тактики, някакви смокове научете. Задължително. Аз с тия хора, с които играя, нали, с Darksfallen, имаме някакви така basic работи, които ги правиме понякога. Това прозвуча перверзно, но имах пред като стратегии, като начин на игра. Примейт просто е най-добре. Когато играете с случайни хора, не знаете... В смисъл, като цяло трябва да играете много индивидуално. Трябва да сте индивидуално добри. Това не знам дали го знаете, но ако очаквате отборна игра, да, когато играете соло, смисъл... Соло търсите в матчмейкинг, просто не очаквайте някаква много отборна игра. В повечето случаи не се получава, защото не всички говорят английски, за съжаление, повече са шибани руснаци. Не всички имат микрофон, не всички искат да комуникират с вас. И не се знае какво ще се случи. Когато играете като отбор, като играете с някакви ваши познати вече, знаете си възможностите, знаете си кой на каква позиция ще застане, по-слабите знаете къде да ги сложите на коя позиция, знаете си кой да казва, кой къде да ходи. Винаги трябва да има един такъв човек, който да
постоянно да следим мапа. Аз, в принцип, много следя мапа, много следя какво се случва в момента на игра. И понякога, да, може би е досадно за хората, които играят с тях, понякога им казвам къде да застанат. Сигурно ме мразят за това доста хора. Но много следя мапа и който ме е слушал, нали, за някакви такива позиции, не е сгрешил, мога да ви го кажа. Така че ако... Това смисъл не е нужно най-добрия играч да го прави. Аз не съм най-добрия играч. Просто някой, който е така наблюдателен, може да гледа внимателно мапа и ситуацията. Аз и много слушам. Като цяло, като играем на Dust 2, може би се забеляза, игра Б, пушвам тунела, виждам, няма никой. Знам вече, щом няма никой на БМ, ми е ясно какво става, разбирате ли. Заставам на мидъл зад вратите, слушам и знам какво се случва през цялото време. И мога да кажа на съотборниците ми кой къде да застане, за да може да им спрем на терористите плановете, срещате се. Така че човек, който играе на най-подходящата позиция за да ги чува и да ги вижда, според мен това е човек, който трябва да казва кой къде да ходи. Не, смисъл, не кой къде да ходи, ами просто да... Това звучи също много нагло, кой къде да ходи. Просто човек, който да казва инфото и да казва на ти от него отбор, да знаят за какво става въпрос. Трябва да има един такъв човек. Нарича се IGL. In-game leader. Тука... Тука също ги чакам терористите, забележете. Аз знаех, че има един с АВП със сигурност. И гледах да не ги пиквам, да не ми е бът майката. Защото те ме разбраха къде съм тия лайнари шибани. И не можах много да им бягам. Ебаха ми майката. Тук... Денката. Чай им денката пуша на пасто. Дали ще успея ги вземе, но ми интересува този рунд как всъщност протече. Окей, денката не ги взе. Гадно, денка. Може би другия път ще ги вземеш, брат. Що не ми... Добре, що като цъкна 5-6 тия роти не ми работи, много странно. Да, наистина, колкото повече продължава това клипче, им чувство, че става все по-тъпо. Защото вече 32 минути. Аз ще го направя 40 за 40 сабскрайбера. 40 сабскрайбера. 40. Благодаря на всичките 40 сабскрайбера. Да. За 40 000 сабскрайбера, нали 40 минути. Толкова, с моите глупости. Между другото, в университета всъщност е доста готино. И преди съм го казал и сега ще го кажа. Това го казвам няколко пъти, преди си го кажа и сега ще го казвам. Някакво много тъпо звучи. Няма го казвам повече, това и преди ще го кажа и сега ще го кажа. Но, наистина в университета е много яко и все повече се убеждавам, че в Даскал... Системата трябва да се промени в Даскал, защото в университета системата горе-долу е както трябва. Горе-долу според мен. В смисъл, имаш си часовете, имаш лекции, забележете, на лекциите, на които сте 300 човека в една стая и слушате някакви теоретични неща, записвате някакви работи, които ви говори лектора там. И след това, по този предмет, имате и упражнения. Тоест това, което сте направили в лекциите, вие затвърждавате знанията. Докато в училище вие не го правите това. В училище имате домашни. И според мен това е голяма глупост, защото повечето хора дори не им се занимава да пишат домашните. Никой няма си каже, о, да, ще си пиша домашните, за да си затвърда знанията. Не, просто като отидеш на упражненията, ги затвърждаваш тия знания, защото задавате въпроси, коментирате урока, всякакви такива неща, които според мен, ако в училище ги въведат, ще бъде много полезно. В училище да има, нали, смисъл, как кажа, часове и да има и упражнения. И часове и упражнения. Ако ги направят, разделят тия две неща, ще бъде много по-добра образователната ни система. Защото в момента, какво отиваш си в часовете, учите някакви работи, които ти явно не ги слушаш в повечето случаи, защото е много скучно. И след това какво? След това в Даскал дават ти домашно да пишеш 5 страници нещо. И ти пишеш го и какво ти го пишеш, само защото не искаш да ти пишат двойка или не искаш да ти пишат забележки, някакви такива работи. Не го пишеш, защото искаш да пишеш домашно. Докато в университета има смисъл от нещата. Примерно ако ти дадат домашно, не ти го дадат домашното просто така. Домашното като ти го дадат в университета, ти пишат плюсове, пишат ти някакви неща, които са ти бонуси.
И с примерно 2-3 домашни, ако си написал или не, те даже не са домашни, по-скоро са проекти и някакви неща. Като си направиш проектите и тия задължения, след това могат да те освободят от изпита. И реално ти си завършиш годината без да отидеш на изпит по този предмет, което е много готино. Да, в Даскало няма изпити по предметите на края на годината, но пак има някакви класни, някакви такива работи, които примерно не се освобождаваш, естествено. Докато в университета, ако си учиш, ако си ходиш на лекциите, на упражненията, вършиш някакви допълнителни работи, интересуваш се от предмета, се освобождаваш, което е много готино. Аз първия семестър това не го зацепих. На мен първия семестър ми отне време да разбера, викам сега за какво ме да се освобождавам някакви такива работи, обаче после като трябваше да правя изпити по всички предмети, ми стана много тегаво, защото те изпитите са ви в рамките на... Не, една ми примерно 2 седмици и за 2 седмици имаш 5 изпита или 6 изпита. И това означава, че през 2-3 дена имаш изпит. Което е много шибано, защото ти за 2 дена трябва да научиш целият предмет, ако не си бил на лекции. Дори да си бил на лекции, трябва пак да го преговориш това нещо и да учиш толкова много материал. Докато като си имаш там някакви малки тещчета и си ги цъкаш, после накрая на малко материал и си минаваш. Нямаш изпит върху много материал. Защото, например, върху стопанска история, учебника е 600 и нещо страници, смятайте. Това е само по стопанска история. Един предмет. Аз имам още 4 предмета, по които материала също е горе-долу по 600 страници. Така че да, като завършите Даскало и си изберете университет, не избирайте техническия. Ебам се, да. В смисъл, ако искате чак толкова много да учите и да нямате време за нищо, наистина запишете се в техническия, няма проблем. Но някой ще каже, вие в УНСС нищо не правите. Също правим, също в УНСС наистина можеш да учиш, ако имаш желание. Ако нямаш желание, пак можеш нещо да научиш и да минеш. Така е. Но да, това ми е впечатлението от университетите, че по-готино от Даскало. Хората са... Доста по-яки са хората, поне хората от моята група са доста готини. Защото в смисъл Даскало не казвам, че класа ми беше тъп, но примерно с другите класове почти не си комуникирахме това мова. Докато сега нашата група, всички 30 човека, които сме си, нали, познаваме се от супер малкото време, обаче пък постоянно си излизаме на кафета, това мова, дискотеки, глупости. Което е много яко. Хората се сближават доста бързо в университета. А пък съм чул, че в някои други групи, примерно имам приятели, които са в някаква група, дето се познават само с един човек и въобще не си комуникират с никой друг, което е някакво много странно, да я знам, защото не си комуникирате въобще, нали сте една група, всеки ден се виждате в тъпи университет. И въобще не си говорите. Много странно. И тук нашия, забележете го, майка му, да, просто го вижте, е. Просто го вижте този нещастник, брат. Кикнахме го, естествено. Значи, че го кикнеме. Какво ще го правим? О, и тук се затлачи много игра. Аз тук си спомням, че стана грубо, защото вече сме 4 в 5. Както виждате. И Вакариан трябва да керива супер много. Може би и този пичага Руснака също керива, да признаем го и него горе. Да, ама е тъп Руснак и не разбира английски. Да, още 2 минутки остават до края на клипа. Ще го спра най-мазното, точно когато ви стане интересно да видите кой бие, кой не. В смисъл, ние биеме, то се знае, но на най-интересните неща в края на играта. Точно тогава ще го спра, за да ви е гадно, разбирате. Easy kill. Easy капка. Да, еми, последната минута ще използвам така като последно да ви благодаря. Адски много го оценявам, хора. За мен това означава супер много да ми гледате клиповете, да сте част от това, което правя. Винаги съм го оценявал и наистина ще гледам да е така и за напред. Надявам се тези от вас, които са ме гледали преди, да продължат да ме гледат и за напред. А тези от вас, които не искат, голяма работа, да я знам. Все пак всеки израства по някое време и не мога да ви задължа всички да гледате клиповете. Умръзва, знам, аз например не мога да гледам нещо толкова много време. И този клъч 1 в 2 между другото е супер великия. Това е най-гениалният клъч 1 в 2. Просто забележете как се клъчва 1 в 2, пичове. Бам! 1 в 1, на 6 кръв. Пичагата, вижте на колко е. Знам къде е. Той знае къде съм и аз. Не за дълго обаче. Вече не знае къде съм. И аз знаех къде е той. И го взех клъча. Да.
Това е всичко от мен. Благодаря ви адски много, наистина. Чао и приятно даскало ли там, каквото е.